Айде, ти си. Трябва да стане. Давай. Не е шумно. Напои го с дизел, не? Аз предлагам този балон да стои по-далече от другия, когато това гърне. Няма да е хубаво дизел, Не, може да останеш без крак. не. Просто май ще ме стресне само малко повече, напои го. Оп! Няма кап, толкова не е кап. И яко. Виж, ако няма